Здравейте, аз съм Шаро Хекси, както виждате днес играем Рафт. И продължаваме, така. Предния път знаете, че започнах да строя уж втория етаж. Но трябва да довършим тук с няколко фондейшена. Естествено, трябва да ми въженца, които никога не ми стигат. Така, чайте, че аз позабравих. Ако не играеш няколко дена, така става. Така. Там имаме мрежи. Ой, паднах! Стой бе. Нека хванем една риба. Мога да спека и картофите, ама дайте да хванем риба, нека бъде нещо месо. Така, кук. Пи. Ох, стой тука, стой тука. Хвана го добре. Е, това нека си минава, не ми време за него. Да направим едно въже и да направим фондейшена на там. Така, едно. Тук може би ще наредя пилъри, за да мога да вдигна втория етаж. Да, да гледаме за кулата. Опа, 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 пела тука. Трябва да направя още нетове. What the fuck? Нищо не се е хвана. Стой! А, хвана какво. Добре. Я да им какво ми трябва за нета. Три въжета? О, брат. Може да ги пропусна, не знам. Бъде много въжета искат. Кукичке! Едно. Това пак го пропуснах се там. Да ми ще имаме ли три въжета? Ей, точно три, добре, значи ще направим един нет, ето така. Да го поставим. Пръстчето сочим. Други глупости, други глупости. Може да решим. Не, също така е добре. Даже от тази това е малко по-голямо, отколкото самия мисал. Все тая. Тя са готови, я да хапнем. Опа. Нека сумам един картоф през другото време да се пече. И сега, чакаме за въжета. Е, как е ти като го виждам, че е тук, брат? Не, крафт. Видим, крафтваме. Я, момент само. Къде е пилъра? А, то за пилъра не е нужно такова, прекрасно. Опала. Ама то пилър нещо малко нисък ми се струва, а? Нямам идея. Трябва ми... добре, той се съединява. Прекрасно. Това ще бъде вторият етаж. Ама защо на тука не иска да се продължи? Може би защото няма пила или... нещо ми липсва. Иска ми... А, топо... Не, имам 15 дъски, добре. По-скоро ми липсва пилър. Да. Добре, нека фондейшън направим. Пилър. Опа. Яме сега да и ще стане. А, да. Малко май се наложи да слагам пилъри. Чакайте бе, то... What the fuck? Сериозно ли? Само до тук хваща? Това малко е кофти. Добре, ако сме... Фундейшн няма как се сложи горе. Добре. Малко изярахме дървото с това чудо, ама ще го направим бе, спокойно. Оу, да, тук трябва да поставяме стени. Чакайте, тук не моля да поставя бе. Ай, така, добре, дей това. Абе, хоп! Трябваше да го взема. Ай, аз съм жадно, дайте да пием вода. Айде си не пи. Яш. Тързан! О, мрежите са се напълнили. Леда, чак даже ми лагна, когато ги ограбих. Вау. Яко. Само 9. Добре, нека са 9. Ох, спънах се без диска. Така. Дайте първо да направим пода, пък тогава ще почваме с те. Ей! А кула така, ове? Абе! Скари си! Е, за какво? Какво изяде? Аха. Така. Това трябва сега да го щупим. Е, ако го слоих на криво. Не се усетих. Ала нищо. Така. Искам всичко да е право. Е, прекрасно! Така сега мога да направим пилърите. Ей, тука се видяхме във взор.
Сега обаче ни свършиха и дъските. Окей, няма проблем. Ще се справим. Овче. Те тук трябва да са готови. Да, прекрасно. Нека ги плендем. Нека оставим малко и в честа. Аз имам и коконати, имам и... А, добре, ще чупим палмата. Би трябва да е готова. Да. Добре. Тъкно ще взема и някой друг кокос. Леле, те паднат! Кокосите ми! Падна във водата! Не! Сине! Стой! Пази го. Един я го взех. Фак! Добре, бе, друг път не са падали кокосите. What the fuck? Интересно. Сега не ми ще... Не ми се беше случвало. Да са ми другите, ето така. Да заседим още една палма. Опа, да оставим семената тук, защото не ми трябва. А, тук има дъски. Дайте ги вземем. Тъй, да вдигнем още един пилър. Така. Пора да сложим. Топ, иска само по една дъска. Еба с якото. По-яко нямаш как да е. Често казано, имам една идея. Мога да наредя стените ето така. Така че да не се виждат тия пилари, защото ще изглежда грозно. Да, може би така ще направя. Ела тук, ела тук. Който така няма шанс да ми изяде, нали? Имам се насочва към мен. Опала. То защо така с дупка, бе? Бах тия стени. Праз чупени стени. Много яко. Да. Аз трябва проверя дали няма някакъв апдейт по играта, защото то се сваля и не се апдейтва автоматично. Таз нещо... Да не ми се сили много... О, буренце. Ле. Добре. Имаме то. Охо, гледайте какво става въженца. Рай! Най-накрая много въжета. Знаете ли, кога ще имам кокоси само докато не ми свършат? Някой се занимава с другото. Сега да капнем някоя стена. Абе, то затова миска... Ау, не миска въженца. Лелей. Абе, я не дали това помага да сложа флор. Не. Вторият етаж май няма да стане така както исках, ама... Нека направим от тази страна тогава. Аз ще мога да сложа тук отгоре. Ама да не, то няма нужда, ще стане грозно. Добре бе. Сериозно ли няма да ми даде на тук? Пас шита. То няма и такова, няма и огради. Което значи, че така трябва да стане оголено. Fuck you, бе. Не знаех. Нищо. Това ме довежда на мисълта, че трябва да има някакъв апдейт, понеже аз мисля, че попаднах на един клип, дето един си беше направил отгоре втори етаж без пилари. Пък, дали съм гледал правилен клип или не. Аре бе. Оп, оп. Ай, тук чак ми да. Еба сякото. Така, ротейтнах го. Сега трябва да почнем да радим тук, но защо не ми дава слота. Ай си да. Чакай, оф, топа се сменил, да. Така. Харвест. Взимаме. Аре бе. Плент. Седем кокос. Добре, защо някой като влезе на линия ми го показва за бога? Аз съм на игра в фул скрин. Вау. Ми показва от скайпа известията. Много яко. Някъде кълбе! Не! Ще го щупи! Спри бе! Кълбач! А аз нали няма убих бе? Не знам, изчезва. А, сега го поправим. Мале беше на косъм да го щупи. Много се забавих аз. Чукчето. Арде мишко. Така. Обаче не ми дава. Как няма ми дава с лошата една тука, бе? Няма да се разберем.
О май гъ. Ева си прозореца. Аз си викам, ще има нещо така да се вдига или сваля, то... Седи се, ме правим в джунглата. За бога, в морето сме. Добре, да се там. Ще се опитам и ако има някакъв апдейт, да си запазя сейфа. За да не започвам наново. Защото, повярвайте ми, не ми се прави всичко наново. Не че ми пречи, аз ще го направя същото до сущ. Е, тия неща тук мога да не ги писа по същия начин, дело. Да ядем! Пи, бе. Трябва да добавят и някакво моторче, да може той сал да се движи. Или поне някакви греблета. Така, събираме всичко. Я да им сега какво ще направим. Ми трябва на това да мога да сложа поне един флор, бе. Чак па толкова дървена, не ми се струва да играта. Там. Я да видим. Е, уви, грешал съм. Добре, тук има... Отстрани нещо, което да го придържа, да фак. Наистина. И трябва да има апдейт на тази игра. Това ще е много кофти, гледайте. Да не мога да сложа тука нищо, вау. И какво сега ще даде без покрив? Значи, направили са да има стени, обаче да не мога да се постави покрив. Бавно иронично пляскане, нямам думи. Чете малко. Странна работа. Оф, аз къде се дянах? Как? Как сега да се вър... Ай, шит, е от тук. Часа! Ще взема да загина в морето. Не ми се смеете, бос. Така, да ядем картоф. Буренце тук, буренце и там. Това с наследих ли палма? О, тя даже пораснала. Ела тука! Та мрежа, сам моля се хвана, бе. Не. Оф, това баси мрежа, зато е 1 см дълга. Много яка мрежа. Така! Време е да започнем с разширяването на нашият рафт. Започваме. Ще направим едно напълно отделно място, където да има ей такива. Има ей такива. И... Да, само за те ще направим. Май. Така. Като за начало ми трябват фундейшъни. Те, че трябва да събере и тез неща. Ей, избяга ми! Започваме. Добре, тук ако го направя пътеката трябва да мие две, иначе ще бъде грозно. За тази работа... Тук ще е грозно. Абе, fuck it. Аз свършка ми нещата, колко яко. Освен това ще наслагам и нетове, за да може и тук да се събират неща. Единствено сами трябва дълженица, които ще направим много лесно. Свършиха ми дъските. Ела дъска. Сега пак имам въжета, пак дъски нямам. Ох! На мен не мога ми се угоди, нали хора, басим ранкалото съм. Чупи сине! О, толкова няма да го изпусна! Стой! Не! Пешо! Идвам степ! Взех го. Добре. Акулата нещо се навърта наблизо. Ето. Как си знаех! Сали ми кръв. Вау. Сериозно. Гълтай пешо, гълтай докато не се напълним. Така. Дай търхапне ми картоф да се надявам, че той ще ме регенне. Много малко регенва, бе. Тя само веднъж му дали направо ме уби. Аз трябва да гълтам 3 дена, за да се възстановя. Та игра няма ли регенерейшън, бе? Вау! Това нещо е по-нереално от Майнкрафт, бе. Добре. Сега трябва да направим и такива.
няма жета. Естествено! Мога направя. Тази това е 3, но ми трябва това за другото. Една дъска не ми стигна, бе. Шит. Взимай. Да. Мога да го направя. Обаче ми трябва още. Ете, не 3, бе. Пак ще направя крещото нещо. Дъска, стой! Е, какво хвърлих аз, бе? Абе, аз съм фул, то затова хвърнам вече. Ей, добре. Е, то мога слагам по колкото си искам. О, е бас якото, значи ще ги наслагам и така настрани. То не е много хубаво така, де, ама все там. Оп. Палче. Оп, още едно палче. Оп, още едно палче. Айди, последното палче. Да. Ето така са, като започнем, то няма ми стигнат картофите. Да видите каква ферма ще направя аз. Така съдим направи тук, съдим и тук. Идват и буренца. Опа, айде да го хванаме нарочно и така по-бързо. Нищо интересно. Вода! Трябва да си наймя тук някой да ми е домакиня, да ми носи вода, само и храна. Аз готвя нещо. Картоф! Буре! Е, даре ми картофче. Добре, мога крафтна въженца. Да ви може колко кия мога крафтнем. Е, 3, бе! Нямам да скинк, факт. Аба, аз имам много желязо, което не използвам. Преди ми трябваше желязо в началото само за инструментите, сега не ми трябва. Дайте да го прехвърлим в чест. Аба, аз не съм насадил палма. Дайте да насъдим, бе. После си оплакам, че нямам дърво. Аре, бе! Махни се, бе! 3 дена не мога да оцеля копчето. Ох, още скрап, леле! Стой! А, какво стана, бе? Някой с винарница да не си е... чупил сториджа и тука сега да идват само буренца. Странна работа. Добре, мога да направя такива, ама въжета пак. Прей, направи го. Таски. Дайте пак така да го наредим. Оп. Оп. Таски. Няма се тревожим. Ще ако добавят други неща, освен акулите, защото акулата... не знам. Ама не така да ми грифа нещата. Да нещо, не знам, аз не знам какво. Защото ако добавят нещо, което отново яде порафта ми, ще бъде още по-трудно. Аз не искам да бъде по-трудно. Правихме още едно и последно. Даже тук ще мога да наредим. Ако си направим готина ферма, те вече мога да се такова от теб. Аз яко геца какво там. Цак, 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 цак. Храна ли? Е, вече съм господ. Мога да произвеждам по не знам си колко хиляди карта. Не! Нета ми ще загине! Край, то загина нет. О, мале, на коса ми, айме. Не бе, не. Не знам колко съм го поправил. А, добре, поправено бе. Вау. Не знам от колко време го гризеш и... имаше шанс да го щупи. Прида... Искаш, бе, брат. При се, бе! Ох, това шиба само. Какво да кажа? Шибалник. Така. Спри, бе. Дразниш ме чак. Ставяме. Мога да направя още. Та, ама няма въжета. Идеме. Опа. И тук ще мога още едно. Тъй малко няма да стане кой знае колко хубаво, но това не ни интересува нас. Сега ни трябва и въже, и пръчки. Е, пръчки да скидем, а сета. Две въжета ми трябва добре. Само още една дъска, айде. Ето там има.
Готови сме. Мисията изпълнена. Само ми дайте златен гобол за най-добър фермер. Тук така сте научил, дали ще мога да завра... Мале, за какво се сетих? По-добре не е. Така. Изглежда много awkward, ама... Няма го правя по-добре. Така. Трябва ми и храна и вода. Видим. Пием. Няма какво да ям. Добре. Печем. Моля хвърля куката през... Оу, ее, играта е толкова реална. Само аз не минавам. Всичко друго минава, а че аз не минавам. Добре. Разбрахме се. Айде, се са готови. Значи, реално аз в момента мога да произвеждам толкова много картофи, че то е нереално чак. Гледайте какво става. Значи сега като жена ми всичко гледайте. Оставям един, вземам два. Добре бе. Айде. Готови сме. Обрахме рекордата за тази година. Няма нужда да правим нищо повече, защото имаме толкова храна, колкото на слона е нужна, за да се изхранва за една година. Тъй че, може да не се занимава повече с тази фирма. Нека поникнат и така да се дът и да изглежда красиво, защото когато има природа, винаги е красиво. Така че, ще го оставим така и... Да, прах, смукачката не се чува, но така или иначе е време да приключваме, хора. Надявам се клипът да ви е харесал. Ако е така, мога харесате, да оставите ми коментар и да се абонирате за моят канал, за да мислите всеки ден. Бори чак с мен, ще си видим следващия клип. Бай-бай!